защото и жалното, и милно плачеш. Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачиш? Ох, зная, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи. Там близо край град София стърчи. Аз видях черно бесило и твой един син Българио. И си на него със страшна сила. Гарванът грачи грозно, зловещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда. Навяват на теб скръб на сърцето. Добро утро, скъпи зрители! Добре дошли на кафе на 19 февруари, деня, в който отбелязваме 151 години от обесването на Васил Левски. Избрахме да започнем днешното предаване с това великолепно изпълнение на Владо Пенев, на безсмъртните стихове на Ботев, обесването на Васил Левски. Избрахме, защото едва ли някой от нас може да каже по-силни думи от Ботевите. В днешния ден можем само да се поклоним пред делото на Апостола и да се надяваме да бъдем достойни негови наследници. Нашия репортер Ани е пред паметника на Васил Левски. Знаете, от вчера има чествания в цялата страна и не само в България, в памет на Апостола. Сега ще видим какво ще ни каже и покаже Ани. Ани, здравей! Ани, здравей! Здравей, Гала! Каквото съм правил, в полза народу е. Това са думи на един от най-смелите герои на България. Днес свеждаме глави и си спомняме за живота на Левски. За делото му, за мисълта му, за родината и за нейното освобождение. Както ти сама каза, още вчера започнаха проявите в цялата страна. Виждате много деца, много родолюбиви граждани, които ще дойдат днес тук, за да сведат глави, да поднесат венци пред паметника на Левски. Само да кажа, че заради официалните събития днес са въведени някои промени в организацията на движението в София. На много места в центъра, както и тук около паметника, от 8 до 20 часа се забранява престоят и паркирането на пътни превозни средства, освен тези автомобили, които обслужват мероприятията. Сега ми се иска да попитам и някой от децата. Здравейте, мога ли да ви попитам нещичко? Така, само да, докато направим анкета сред... Здравейте, мога ли да ви попитам заради какви дати като днешното? Днес от 17 часа в храм Света София ще бъде отслужена архиерейска панихида в памет на Иеродиакон Игнатий Васил Левски. От 18 часа пред паметника на Апостола на Свободата пък ще се състои възпоменателната церемония. Националният военно-исторически музей тази година също отбелязва 101-та годишнина от гибелта на Апостола с образователна програма, която се казва Васил Левски и неговата тайна организация. Програмата се състои от 3 модула, като в последния участниците ще имат възможност да дешифрират оригинално писмо на Левски с помощта на специални скари и да видят какво е искал да каже в действителност. Музеят ще работи от 10 до 18 часа, но програмата за Левски ще бъде само в 11 часа. Разбира се, не само в София, а и в много градове в страната продължават събитията и мероприятията. Уникална програма ще има в Ловеч. Традиционно ще се проведе туристически поход по стъпките на Апостола. От Ловеч до Къкринското ханче през историческата местност Пази мост. За 11-та поредна година ще се състои възпоменателно факелно шествие в памет на Левски. Тази година той е под наслов 151 години безсмъртие.
В шествието се очаква да се включат над 3000 души. В Бургас също от 18.30 часа ще се проведе факелно шествие в памет на Левски. Участват ученици от бургаски училища, както и всеки, който желае. Разбира се, навсякъде ще има и ритуал по полагане на венци и цветя пред паметника на апостола на свободата. Така ще бъде сигурно и цял ден днес пред паметника на Левски. Ани, на мен много ми харесва, че има много деца наоколо. Така е, много деца има. Здравейте, мога ли да ви попитам с какво ни карат да се гордеем дати като днешната? Ами с това, че тези хора правят много за България по време на освободителните борби. Така че учим и децата на това, на родолюбие и да почитат и уважават герои като Васил Левски. И разбирам, че това е учителката на децата. Така както я обича Левски. Ами, лично за себе си мога да отговоря да, и се надявам да предам и тази любов и на своите деца. А има, да, ли, има ли наистина въпрос, достатъчно в учебната програма за Левски? Учат ли достатъчно много децата за Левски или просто една малка страничка в учебниците по история? Вие сте учителят на децата. Точно, въпрос на Гала от студиото. Има ли достатъчно в учебната програма за Левски? Учат ли децата достатъчно за него или просто една малка страничка в учебника? Не, но ние преподавателите успяваме да разкажем на децата повече за тези национални герои. Деца, вие знаете ли кой е Левски? Да! Какво е направил той за България? Може ли да ни кажете някое стихотворение, кратка мисъл негова, знаете ли? Ние ще имаме песен. Може ли да запеете малко от нея? Живял преди много години, България славен герой. На милата наша родина, обрекал живота си той. Нарекли го Левски, защото ох, че сладки бяха децата, браво, наистина. Браво. Много сладки. Аз единствено... Си хубаво пееха. Много хубаво. Само се смутих от това, което каза преподавателката, че няма достатъчно в учебниците, а те са тези, които наваксват тази липса. А и представи си, не всеки да иска да навакса. Да навакса, да. Да, така, но, че... така е, докато имаме самосъзнание и ценим героите си, това ще бъде факт. Аз съдя по моята дъщеричка, която почти всяка седмица носи материал в къщи, който е свързан с апостола на свободата. Дали ще е книжка, в която ще отцветява и ще научи нещо допълнително или нещо, което ще прочете за делото. Да. Просто респект към всички учители, които отделят внимание на това. Давате ми проекти хубави, което е много добре, защото карат децата сами да търсят информация и това ги кара и да запомнят. Да се надяваме, че повече учители са такива. Не трябва да има повече познаваемост сред младите относно нашите национални герои. Аз ще си позволя да споделя едно лично наблюдение. По националната телевизия има едно великолепно предаване за знания с Бойко Кръстанов. Поздравления на колегите. И там имат една категория, в която показват снимки на популярни личности и деца, които виждат, че са бутни, адекватни. Бъде ли някой от сорта на Селена Гомес, Леонардо Ди Каприо, Тейлор Свифт, веднага ръката на бутона Раковски, Караджата, просто настъпва едно объркване. Дано това се промени и повече дечица да бъдат като Дария Даре. Да, повече да бъдат такива. Да, наистина отбелязваме тая годишна 151 години от смъртта на трагичната смърт на, може би, най-великия българин, както за много хора съвременни българи от по-новата ни история. Аз спомням, бях един приятел ме заведе на една лекция на професор Николай Генчев в университета преди години. И освен многото интересни неща, които научих там, си спомням, че професор каза, че ние не трябва да ги сравняваме, точно каза така, като състезателни коне Левски или Ботев ли е по-голям. Но пак казвам, въпреки всичко, той си остава за много хора най-великия българин.
може би заради делото му по някакъв начин, може би и поради факта, че самия той предаден, независимо дали е поп Кръстов или някой друг, не предаде никой. Самия той, имайки най-високи интелектуални възможности и способности да бъде само теоретик, вършеше най-трудната и най-опасна дейност, нали, като ходи и да пали сърцата и умовете на хората, да създава тези комитети. Самия той говореше за тая, като си има преди това, че разполагаше с народни пари. Той никога не бръкна, както казваме ние в кацата смеда, всичко отчиташе до стотинката, до последната стотинка, без да се възползва от тия работи. Това, че той говореше за чиста и свята република, където всички ще бъдат, сега говорим непрекъснато за толерантност, той говореше за това, че всички трябва да бъдат равни. И турци, и българи, и цигани, всички да бъдат равни пред закона. И той няма да бъде цар, както казва, ще отиде някъде другаде на други страни да помага за освобождението. Един наистина велик човек, от който всичките, той притежава всички тия качества, които ние се искаме да притежаваме, но качели не може да ги имаме накуп. И може би затова е оставил така. А знаеш, замислям се, че парадоксалното в момента е, че онези хора, от които зависи да се съхранява именно тази национална гордост и нашата памет, онези хора се намират точно между две свещени места за нас и за самия Левски, които са били затвора, в който е бил, и лобното му място. Точно между тези две места се намира нашия парламент, където те трябва да се грижат за това. Такива глупости бълват постоянно. Много е сладко. Да, вместо да вземат портретите в кабинете. Хубавото е това, че сме показали по някакъв начин почита си към този велик човек. Има много паметници, знаете. Естествено в Карлово, в София, в Стара Загора, в много градове на България има, но има и паметници в Еникьой, това е Северна Добруджа в Румъния, където той е бил учител и е псал в църквата там. Има в Босилеград, има в Скопие, в Париж, в Токио, в нашето посолство, в Буенос Айрес. Много паметници има на него. Пак се сещам за това, че самия той, знаете, че е казвал, поне като умра, ще умра тук, да знаят къде е гроба ми. Не можахме да решим това. Големи проблеми имаше още 50-60-те години с тази работа. Споменахме професор Генчев, Хайтов, много видни интелектуалци са били в споро и в търсене. Ама не, виж какво самосъзнание имало този човек, нали, така да не съм бил свидетел на тези думи, няма как, но историята ги казва, че са негови. Когато го попитали, добре, какво ще правите, когато България се освободи, той каза, ще отида там, където имат нужда от мен. Да, те са му казали, какъв искаш. Да. Тебе, Бачо Василия, какъв ще бъдеш ти? Може би нещо като цар. И всички мислят, че в един момент той трябва да вземе някакъв висок пост. Той от това се отказва. Аз съм сигурен, че ако беше доживял свободата, той наистина нямаше да се уяде, както се казва, и да заеме постове високи. Много обаче личности минава време и чисто историческо време и след това виждаме колко забележително е било делото им. А възхита и преклонение към Левски имало и от съвременниците му, има го и до днес, за да може Ботев да каже и твой един син България увиси на него. Така. Но важното е да се опитваме да живеем като него и най-вече тези, които ни управляват, а не само на тези дни, да бъдем така много патриотично настроени. Портретите на Левски стоят във всеки един офис или кабинети на хора, които понякога са разследвани за корупция и за разни други работи. Така. Отзад за тях имат огромни портрети на Левски. Това е част от съвременния цинизъм. Сигурно, можем да кажем поклон днес. Поклон, да. Респект, и съм щастлив, че докато има такива учители, които пазят тази национална памет и я предават на децата, докато има творци, поети, артисти, които да могат да чрез изкуството да предават също тази наша национална гордост, Левски ще бъде жив и ще